Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. Сутрин по поречията ще има мъгли, а по Черноморието ще се стелят ниски облаци. Преди обед времето ще бъде мъгливо със значителна облачност. След обед ще има временно разкъсване на облачността. Над планините ще има разкъсана облачност и повече слънце. Вятърът ще бъде слаб от запад със скорост до 20 км в час. Максималните температури на въздуха ще бъдат от 7 до 12 градуса. Над Добруджа ще има мъгли със значителна облачност. След обед облаците ще се разкъсват. В Шумен дневните температури ще достигнат от 5 до 7 градуса. В четвъртък над страната ще има значителна облачност и слаби валежи от дъжд и сняг над северните райони. В петък и събота от юг на север времето ще се заоблачава, но без валежи. Ще бъде топло за сезона. В неделя ще има повече облаци. След обед само на югозападните райони облачността ще се разкъса. В понеделник времето ще бъде облачно с пренос на по-студен и влажен въздух от северо-исток. Над източните и южните райони ще превалява сняг. На британските острови, над Франция и над Испания отново се очакват проливни валежи и силни ветрове. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.